С шегите беше до тук. А сега ще работим, както казах вчера. 2001 година имаме 293 болници в страната. 2008 година са 351. 2010 година имаме 414 болници. Огромно нарастване. Всички тези болници черпат обществен ресурс. А той е все един и същи. Националната здравна карта от 2005 година е определила минималния брой лечебни заведения по региони, но не е определила максималният им брой. И те растат. Няма кое да спре. Не, че не трябват. Напротив, много хубави болници се сформираха напоследък. Кардиологичните болници са един добър пример за това. В момента, осигурено с болници на 100 000 души население, индикатора за България е между 3,8 и 4,6. И веднага трябва да се сравним с Европа. Той е 3,0. 3,0 на 100 000 души население. Повтарям за България. 3,8, 4,6. Годишният брой хоспитализация е нараснал с 30% от 2000 до 2008 година. Неравномерно обезпечено с медицински специалисти. Има региони, в които няма специалисти. Броят на лекарите намалява. Всеки ден един лекар напуска България. Това е статистиката. Всеки ден един лекар напуска България. До кога? Кой ще остане тук? Кой ще ни лекува? Аз съм също жена на възраст и след години и аз ще имам нужда. Някой да ми сложи моята диагноза и да ме лекува правилно. Кой ще ме лекува? Сестрите. Наричаме ги медицински специалисти. Те са половината от това, което ни трябва. Половината. То е катастрофа. Значи, ако трябва да се прилага стандарта, ни трябва да затвориме болниците. Ние нямаме сестри. Всички сестри и всички лекари покриват провинциите на Англия, на Франция, на Холандия, на Норвегия, на Германия. В дълбоката провинция отиват там, не в елитните болници, но напускат България. Кой е проблема основният днес на здравеопазването? Липса на съдържание. Която липса ще става все по-голяма, ако ние не направим една наистина наложителна вече реформа. И всички вече са съгласни. Дори имам усещането, че и обществото вече съзрява за това. То вижда, че не получава това, което му е необходимо. Най-важното, което трябва да се направи, в следващите 3 месеца се включват 3 точки. Първа точка. Събиране на сведения за моментното състояние на лечебните заведения днес. Аз искам да осигуря качествено здравеопазване навсякъде в страната си. Навсякъде в страната. Това е изключително важно. И съм оставила на експертите, на специалистите в отделните специалности, те да преценят, те да решат. И ние ще обсъдиме за коя специалност, на всичките нива в здравната система, какви са изискванията по отношение квалификация, подготовка, апаратура, сертифицирана апаратура, а не въобще някаква апаратура. Аз искам да осигуря всеки болен в България да получи най-добрата диагностика. Машините не слагат диагнози. Диагнозата се слага от човек. Аз искам специалисти подготвени, сертифицирани по надлежен ред, които да имат правата да пишат диагнозите, за да бъдат верни тези диагнози. И последната трета точка от краткосрочните ни цели, това е Националната здравна карта. След 3 месеца ви каня на пресконференция тук по този въпрос.